Здравейте! В тази втора част ще разгледаме как да получите персонален идентификационен код или ПИК от НОИ и НАП и как да използвате техните електронни услуги. ПИК е 10-цифрен буквено-цифрен код, издаван от Националния осигурителен институт. Той е изключително полезен за пенсионери, тъй като позволява проверка на пенсионни решения и справки за осигурителен стаж и доход. Можете да получите ПИК лично, като посетите териториално поделение на Националният осигурителен институт с валидна лична карта. Не е необходимо предварително заявление, а кодът се издава веднага и без такса. Ако имате ограничена мобилност, ПИК може да бъде получен и чрез поставено лице. За целта е необходимо нотариално заверено пълномощно, копие от което остава в НОИ. Важно е да знаете, че заявления, изпратени по пощата, не се обработват и ПИК не се изпраща по пощата. Получава се само лично или чрез поставено лице. НОИ предлага и ограничено електронно издаване на ПИК чрез специална платформа. Изисква се въвеждане на мобилен номер и потвърждение на всички стъпки в системата. Като частно лице можете да получите достъп до електронните услуги на НАП чрез ПИК или квалифициран електронен подпис, известен като КЕП. Най-лесният вариант е да заявите и получите ПИК безплатно от офис на НАП. Издава се веднага, отнема само няколко минути и се получава на хартиен носител. КЕП предоставя пълен достъп до всички електронни услуги на НАП и се използва за други административни и правни дейности, включително съд, община и банки. С достъп до НАП можете да подавате годишни данъчни декларации, да проверявате и плащате данъци и осигуровки, както и да издавате удостоверения онлайн. Надяваме се, че тази информация ще ви бъде полезна и ще улесни достъпа ви до електронните услуги на Националният осигурителен институт и НАП. Благодарим ви за вниманието!